Da. Ma te, ia, venit tu pe mine, să. Da, să. Și șoapte. Cum o să te Nu, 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 Елите най-яката класна стая и през лятото. Ерело! Браво на теб! Мамо, каква глупост каза. Това да не гръщик. И то се лечи да се вътре от стихи. Въобще няма желание. Браво! Браво на Кале! Браво! Хай, пипни, баби! Пип! Пак пип! Пип! Да, това е вкусно. Бабо! Чао, бабо! Бабо, чао! Няма я, баба. Бабо! Ти ми зад? Едно па гледа право. Ето вече. Ето виж, да. Слушаме да го върнем обратно. Айде ми си. Лили, една дочка си. Да. Это крыша. Угу. Да. Печать. Угу. Я глядите. То было много забавно да се меси. Да? Лиле, кая. Опа! Опа! Най-хубавата ювка ще излезе от това. Нали? Да. Ти ще папаш ли? А тук папа. Да. А тук е ще. А тук е ще. Да, става на конци. Да. Глутена се е развил. Глутена. Но се яду сынок. И брешите, слушай. Не става, не се е отпустило. Някой да се научим да ви разсучим, добре. Има много колко месачи бе още. Че се е брашно набърли. Пак си тъмил на нещо. Да. Викаш, моята партия по-добре да зна. Има на вече.
е ужас. Е, а ще пепа нам там така. Защо любима плаче? Чакай, Кая. Сега мише, Кая. Я да видим, чакай да видим сега. Ето, тук открихме малко. Мати! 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 Получи ми се получиха. Това е екстрасно. Добри са бе. Е, тазака, че нещо бъдното не е късно трябва. Добре, добре. Чакай, бабаш. Чакай, бабаш. Чакай, бабаш. Чакай, бабаш. Чакай, бабаш. Чакай, бабаш.